Хей, здравейте, тук е мистер Резумен. Днес ще обясня един драматичен и романтичен филм, наречен Cruel Intentions. Предстоят спойлери, внимание, внимавайте. Филмът започва с едно богато момче от гимназията на име Себастиан, което е на психотерапия, защото е твърде сексуално зависимо. По време на терапията Себастиан дори се възбужда от своята психоложка. След като Себастиан си тръгва от терапията, изведнъж дъщерята на тази психоложка и се обажда по телефона и казва, че нейни голи снимки са били разпространени в интернет. И се оказва, че този, който ги разпространил, е Себастиан. Психоложката отишла да търси Себастиан, но той вече си бил тръгнал с момиче, което току-що бил срещнал. След това ни представят Кетрин, доведената сестра на Себастиан. Кетрин е смятана за добро момиче и за пример за подражание в училище. След това се появяват Сесил и майка й, бани, които поискали съвети и трикове как да бъде добро момиче. Изведнъж Себастиан пристига и поздравява майката на Сесил, като й говори направо в ухото. Понеже се чувствали неудобно заради Себастиан, Сесил и майка й накрая си тръгнали от къщата. След това се вижда, че Кетрин също е лошо момиче като Себастиан. Кетрин казва, че наистина мрази Сесил, защото приятелят на Кетрин не е изневерил с нея, затова Кетрин иска да си отмъсти на Сесил. Тя наредила на Себастиан да легне с Сесил, за да може хората да заклеймат Сесил като лошо момиче, но Себастиан отказал и казал, че не иска да прави любов с Сесил, защото да бъде с Сесил е твърде лесно за него, а също така казва, че му трябва предизвикателство. Себастиан също погледнал едно списание, в което имало снимка на момиче на име Анет. Тя била известна като умно момиче, а също и като дъщеря на директора. Списанието се споменавало, че тя не искала да прави любов преди брака. Така Себастиан говори с доведената си сестра и признава, че е по-удовлетворен, ако прави любов с Анет, защото така може да повиши славата си. Кетрин му се присмива и дори се съмнява. Тогава Себастиан се чувства още по-предизвикан и кани Кетрин да направят бас, при който ако Себастиан не успее да прави любов с Анет, тогава любимата луксозна кола на Себастиан ще стане на Кетрин, но ако Себастиан успее да прави любов с Анет, Себастиан също ще може да прави любов с доведената си сестра и, още по-добре, Себастиан ще може да го прави с нея навсякъде. Тогава Себастиан отива в къщата на леля си и се оказва, че леля му приютява Анет като своя гостенка за една седмица. Себастиан бил много щастлив и веднага започнал да изкушава Анет, но явно Анет знаела за репутацията на Себастиан като лошо момче. Чувствайки се отхвърлен, Себастиан се чувства все по-предизвикан от студеното отношение на Анет. Той също така е любопитен да разбере кой е разкрил тайната му. От друга страна, Сесил учила музика със своя учител на име Роналд. Вместо да я учи да свири на инструмента, Роналд всъщност бил силно възбуден от Сесил. Изведнъж Кетрин ги прекъсва и Роналд се изненадва, след което напуска мястото. После се появява Себастиан. Той отива да види своя гей приятел и го пита кой е разпространил тайната му. Неговият гей приятел подозира Грег, най-добрият приятел на Анет, така че неговият гей приятел ляга с Грег и заедно с Себастиан му правят засада, при която го притискат и го питат дали той е разпространявал тайните на Себастиан. След като Себастиан заплашва Грег, накрая разбираме, че тази, която е изтекла тайната му, е майката на Сесил. От друга страна, Кетрин си почивала с Сесил и оттам Кетрин разбира, че Сесил също харесва своя учител по музика, Роналд. От дома Себастиан бил много избухлив, защото бил ядосан на майката на Сесил. Накрая той се събира с Кетрин, за да започнат да причиняват вреда на Сесил и на майка й. Така че на следващия ден Себастиан и Кетрин изпълняват мисията си, като разказват на майката на Сесил за любовната история на Роналд и дъщеря й. Майката на Сесил се ядосала и веднага изгонила Роналд. Когато Роналд си тръгва с асансьора, той се среща с Себастиан и Кетрин, които му дават любовно писмо, което Сесил му била написала, признавайки любовта си към Роналд. После му казва да напише любовно писмо като отговор. След това се появява Себастиан в една стая с Сесил. Тя започва да прави пози, за да го възбуди, но Себастиан не е съблазнен толкова лесно, въпреки че накрая се приближава до нея, за да я целуне, но не по устата, а по корема. На следващия ден леля му казва на Себастиан и на Анет да отидат в дома за възрастни хора. Когато се връщали от дома, Анет знаела, че Себастиан много се отекчил там, затова го забавлявала през целия път към къщи.
Забавлението на Анет може да разсмее Себастиан и именно тук те усещат любовта за първи път. От друга страна, Сесил разказва, че предишната нощ Себастиан я е галил с език, докато ни се приискало да избухне. Но Катрин, напротив, казала, че това, което Сесил е направила, е правилно и че това ще направи Сесил истинска жена. Катрин също казва на Сесил да упражнява да ляга с Себастиан, за да не накара после Роналд да се разочарова, когато прави любов с нея. На следващия ден Себастиан наблюдавал Анет. Катрин пристигнала и му напомнила за баса, който са направили. Като чул това, Себастиан убедил Катрин, че няма да загуби. Тогава Себастиан се приближил до Анет и веднага е целунал. Изглежда, че Анет също искала да бъде целуната от Себастиан, но изведнъж Анет си променила мнението и веднага бутнала Себастиан, затова започват да се карат. През нощта Себастиан започнал да се отказва от това да спечели Анет, затова искал да й каже с Богом, но изведнъж Анет, вместо да се сбогува, затворила вратата и започнала да си разкопчава дрехите. После казала на Себастиан да прави любов с нея, но изведнъж нещо се променило в съзнанието на Себастиан и той избяга от мястото, защото не можел да легне с Анет. На следващия ден се оказва, че Анет е напуснала къщата на леля му, за да се премести в къщата на своя приятел. След като разбрал от Грег къде е Анет, Себастиан най-накрая научил, че Анет все още е на гарата. Тогава той я последвал и казал на Анет, че всъщност за първи път се е влюбил в нея и се оказало, че Анет също се е влюбил в него. Накрая те правят любов и това е първия път за Анет, така че Себастиан е спечелил баса. След това той се върнал у дома, за да си поиска наградата – да легне с доведената си сестра. Но вместо това, Себастиан чул стонове от стаята на Кетрин. След като влязъл в стаята, се оказало, че Кетрин е сама, но тя не успява да измами доведения си брат, който открива, че под леглото е Роналд. Така че Роналд излязъл оттам, защото го било срам. Катрин все още не била удовлетворена, затова се опитала да съблазни Себастиан, но сега той изпитва отвращение към нея, затова я оставил. Тя се ядосва и хвърля по него чаша с вино. Катрин продължила да се опитва да го съблазни, но когато отишла да го потърси, видяла Себастиан да говори по телефона с Анет. Тя се ядосала, затова му казала, че репутацията му ще бъде унищожена, ако излиза с Анет. Катрин също заплашила да каже на Анет за баса, който са направили. Като чул заплахата на Кетрин, Себастиан избрал да отиде да потърси Анет и да й каже истината за него. Той казал, че никога не я обичал и че е направил всичко само заради един бас, който имал, за да легне с нея. Анет се почувствала наранена и изгонила Себастиан. Себастиан се върнал у дома и се срещнал с Кетрин. Той казал, че е скъсал с Анет, така че е дошло времето Кетрин да легне с него. Но се оказало, че Кетрин не искала да го направи, защото още от самото начало тя била планирала всичко това. Тя му признава, че е използвала Себастиан, за да може да прецака Сесил. И не само Себастиан, дори Роналд и майката на Сесил, тъй като всички те били като играчки за Кетрин. Кетрин също казала, че Себастиан е много глупав, защото е изоставил първата си любов само от страх да не загуби репутацията си. Тогава Себастиан отишъл да търси Анет, но тя не поискала да го види. Тогава Себастиан и дал едно писмо и дневника си с всички момичета, които са лягали с него. На следващия ден Кетрин се обадила по телефона на Роналд и му казала, че Себастиан е легнал с Сесил. Роналд много се ядосал и отишъл да търси Себастиан. Накрая Роналд успял да намери Себастиан и веднага го ударил. Оказало се, че Анет също е последвала Себастиан, така че била на път да разтърве боя, но за лош късмет Анет дори била хвърлена на средата на пътя и едва не била прегазена от кола. Себастиан, който веднага видял това, дръпнал Анет настрани. Накрая Себастиан бил блъснат от кола и сега умира. Преди Себастиан да умре, той имал време да каже на Анет, че наистина я обичал. После започва първият учебен ден. Всички ученици почитат смъртта на Себастиан. Там Катрин произнесла реч като председателка на ученическия съвет и доведена сестра на Себастиан. Изведнъж една ученичка я прекъсва и започва да раздава една книга, която накарала учениците един по един да си тръгват оттам. Катрин била ядосана и любопитна, така че също излиза. Оказва се, че Сесил раздава копия от дневника на Себастиан, който съдържа всички тайни и престъпления, които Катрин е извършила до този момент. След това директорът се изправя срещу Катрин и решава да отвори нейното медальонче, където се оказва, че има наркотици. В същия миг репутацията на Катрин пред учениците е била унищожена.
края на филма виждаме Анет, която се чувства преодоляла всичко и е щастлива, защото е била със Себастиан и филмът свършва. И така свършва този страхотен филм. Абонирай се за още видеа като това, активирай известията и остави един лайк, за да помогнеш на канала. Благодаря, че гледа.